имаме много често погрешна представа колко усилия са на, необходими за да постигнеш някакъв конкретен резултат. Да. И това е от абсолютно всички. От това си намериш гадже, да си построиш къща, да свалиш 5 кг и така нататък. Mm -hmm. Всъщност, че имам някои по-млади приятели, които си казват, Ми не мога да си намеря гадже. И той примерно се е видял три момичета и, те и трите не му харесват и край вече се отказа. Ми ако не са три, ако трябва са 100. И трябва да продължаваш. Един супер умен човек ми е. Имах един етап, в който не бях сигурен много. Дали да се захващам с това предизвикателство, което правим в момента. Да. И той ми каза, вижте, ако ти си само на още пет нета от това да ви потегли машината и да намерите продукт маркетинг нали да успеете. Ако си само на 5 нета да. и си качи, спираш до там, как ще се почувстваш? И аз не знам дали са пет Ти на един начин да провериш дали се пета да продължаваш. Да. Тъй като ще ти разкажа и. Здравейте и добре дошли в креативен живот с мен, Христо, подкастът на хората, които повече действат по-малко говорят, но най-вече действат. Днес ще говорим точно за това. Гостът днес в днешния епизод се казва Димитър Михайлов и е основател на BB Team. Ако сте се занимавали някога да четете в интернет нещо за тренировки, за хранене, за здраве, най-вероятно сте попадали на този сайт. Той е... Димитър го основал преди 23 години и е един от водещите източници на информация в интернет. Вече от източник на информация и създаване на общество се е превърнал в нещо много повече, за което разказахме в този а, подкаст с Димитър. Той самият има образование в... А, компютърните системи и технологии на български и немски, тук в България. И от тази сфера прескача в сферата на wellness и а, холистичния метод на коучване и така нататък. Какво значат тия термини, ще разберете в а, този подкаст, ако го слушате. Димитър е изключително интересен човек с а, мислене, което вкарва софтуерното инженерство и здравето и с много-много опит в тези две сфери над 20 години опит в това как да накараме хората да бъдат по-добри и да се грижат за здравето си. Ако сте един от тези хора, продължавайте да слушате. Преди да продължите да слушате, ще съм ви много благодарен, ако покажете на алгоритмите, че ви харесва този подкаст, коментирате, без значение дали мнението ви е положително или отрицателно, просто го дайте, споделете, харесайте и ви благодаря за подкрепата. Приятно слушане и гледане. Димитър, здрасти, добре ушел. Благодаря за поканата, Христо. Много ми е приятно, че си тук. И на мен. Аз ще си позволя да започна с едно така интро експозе, което аз преди малко ти споделих всъщност, че uh, BBT Team е първия източник за мен за информация за здраве, за здравословен живот, за спорт, за движение, за нутриенти и каквото и да е в интернет на български, като бях 8-9 клас за, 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 хората, които ни слушат, това е около 2007 година. първият ми телефон, до който имаше достъп до интернет, м с QWERTY клавиатура се спомням, може да не е бил той, но можех да влизам в интернет през него с копчетата и да чета неща и в училище четях BB Нали, Вау. После гледах и клипчета а, и се образовах, почнах да ходя на фитнес, знаех какво са въглехидрати и протеини и е, изкарвах оценки по биология, така. О. Oh. <laughs> да. И, и, съм много хепи, че днеска след а, а, това са 15 години по-късно, след като за първ път съм видял BB Team. аз и 23 след като сте го стартирали, ти си го стартирал, сме тука. И мен ми е много интересен процеса на развитие и, и как е еволюирал това нещо, защото е много по-различно, мисля. Но би ли казал защо ти го започна тогава този сайт, каква ти беше идеята и каква е идеята сега? Тогава идеята, говорим за 99-та година, mm. идеята беше супер елементарна. Бяхме започнали с приятелите от квартала да тренираме, да ходим на фитнес. Yeah. Което беше в зала по вдигане на тежести, Тоест не беше фитнес център, беше зала за сериозно трениране. Истинска зала. И трябваше да намерим програмата, по която да, да си я споделим. Да. И, и, на мен просто ми штукна, защото тогава вече имах някакви интереси да на, стам. Никакви интереси не съм имал да ставам програмист, просто ми беше интересно да видя как се програмира. И си казах, окей, аз ще кача някъде, онлайн. Ще направя сайт. Да. И това беше всъщност първата страница. Не ни се казваше BBT, домейна беше някакъв безобразно дълъг. Да. Трябваше да разбера цялата тази висока технология, да качиш страница през FTP, HTML и всички подробности, което за 13 години си беше един мини квантов скок за мен в моето компютърно развитие. Wow, да. И това е а, реално погледното причината. Никога не съм имал представа, че ще бъде нещо повече от а, програмата ни за тренировки. последствие обаче от дума на дума между трениращите дойдох още други трениращи. Намерих още друга информация, която беше абсолютен мишмаш. Малко от хранене, да. малко от добавки. Тогава всичко се приемаше, че или протеина е тежка химия, да, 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 креатина е да, да. тежка химия, севаглихидрати и картофите не са ли и прочи въпроси. И беше нещо като произволно подредена структура от информация, която сме намирали. Да. Дали е била вярна, дали не е била вярна. Унази дата явно привличаше интерес. И малко след това а, виждах, че повече потребители влизат в сайта и трябва да намерим някакъв тип комуникация. Комуникацията тогава минаваше през а, така наречения MRC канал. Mm -hmm. Мирката го познават повечето българи. Mm -hmm. И така, по много органичен начин се развиваха нещата. Ние сме гледали потребители, посещения, трафик, конверсии или каквото и да е друго. Беше хоби, което по време на ученическите ми години, така и след това студентските, си се развие абсолютно естествено на база на интереса, до степен в която този интерес беше доста трудно управляем. Mm -hmm. Защото около 2006-2007-2008 година а, вътре беше груп. Представи си се централния площад на малко градче, mm. където са всички. Да. Те, тези всички може да не мерят ни с други, обаче са всички там вървеше, вървеше разговор. И как, как, как си обяхме Крестери тогава? Розовите дъмбели срещнаха големите штанги. Okay. И това са два различни свята. Mm. страха на жените, че качат много бързо мускулна маса. Тогава особено. Да, и мъжете с, с техните с, полуколтуристични, полутрибойски методи на трениране. И тогава вече по интуитивен път трябваше да преценим къде е нашия къде е нашия следващ ход как искаме да се профилираме тъй като ние в, като модератори на форум като модератори в чат като тези епизодични срещи, които правехме, форумни срещи така наречени. Виждахме, че се създава напрежение, просто защото за едната част това, което се казва, са глупости, и за другата част, и за другата аудитория по същия начин. И тогава се получи естественото а, сегментиране на аудиторията на база на това, в което вярваме ние. Да. Ние не вярваме в това, че трябва да саботира здравето си в името на спортни резултати. Mm -hmm. а, не вярваме в това, че трябва да правиш и да достигаш крайности в името на това да изглеждаш по един определен начин. Още тогава интуитивно го, го... вярвахме, че трябва да търсим кое е онова, което кара хората да се променят към по-добро за цял живот. Понеже имаше период, в който в BBT им на месечна база минаваха 400, 500, 600 хиляди души. Вау, това е огромен да. трафик. И имах, имаше адски много истории. Адски много истории. И ние това, което натрупахме значителен опит в наш, на нашите географски ширини, да видим къде се чупи нишката, къде спират хората да се грижат за себе си, обратно казвам, да тренират или да занемарят хранене, и да се контузият. И видяхме всъщност, че а, няма много общо кой си. Няма много общото, дали тренираш малка зала, дали имаш много пари, малко пари, дали имаш супер кинетика или не. Много е важно какво правиш. Mm -hmm. И колко това, което правиш, е неразделна част от твоето ежедневие, както сутрин като станеш и измиеш очите. И колко е някакви такива клишерани думи, като воля, мотивация, mm -hmm. дисциплина, себеодаване, жертвоготовност и бла, бла, бла. И тук малко на принципа на Мечо Пух, абе, има нещо. Има нещо. Това е много интересно а, как можем да го, да го развием нататък. Очевидно ставаше дума, че всеки един човек, за да бележи прогрес е необходимо да мине през определен тип персонализация. Да. Обаче нямахме инструментариум, по който това да стане. Нямаше още достатъчно добри мобилни телефони. Нямаше достатъчно добър начин да измерваме поведението На хората. Mm -hmm. а, разчитахме на всичко това, което ни споделят. Имаше и публични дневници в, в, в форума, където много хора си споделяха какво правят. И те бяха а, други интересен урок, който научихме. И то е, че м когато един човек иска да прогресира, той трябва да избере много внимателно средата, в която ще го направи. Понеже всички имаме мнение. Дори да нямаме знания, имаме мнение. И това мнение обикновено често е, обичаме да го казваме, учебникарско. Звучи правилно. Ако един човек си ляга в 2 часа, учебникарското е да му кажем, ти трябва да си лягаш в 10. Ама не го питаме той дали е да на работа до един. Просто знаем, че трябва да си ляга в 10, защото така пише в книгите. Да. И големия проблем в а, а, това да се грижим устойчиво за себе си превентивно, е, че имаме един стандартизиран протокол. То това върви още от 50-те години в Штатите, как са се свеждали на хранителната пирамида, какво трябва да имаш в чинията. Да. За всички хора едно и също. Защото напълно логично е. Ти нямаш вариант, при който можеш да го персонализираш това нещо. Да. И още като отворим учебници по фискотура от 70-те години и назад, има едни таблици колко трябва да тежиш спрямо ръста си. Да. И, примерно, ако тези килограми са повече, вероятно си затластял. Просто защото няма инструментариум, по който това да се персонализира. И. А, виждахме, че това е липсващото звено. Бидейки неутрален субект на този пазар, т.е. ние тогава не предлагахме наш продукт да. Или нека да кажем. Вие тогава сте просто форум, сайт, който предоставя безвъзмезна информация, и нещо като форум, в който хората имат дневници за тренировки. Аз Медиа имах. В комбинация с общество. Да. Тези две неща. Но без монетизация. Монетизация сме имали от, с формата на, на рекламни кампании, което беше епизодичен опит, да, okay. поради простата причина, че хората и компаниите, които бяха готови да рекламират най-много и да ни подкрепят най-много, бяха такива с продукти и услуги, които ние не бихме ползвали и не бихме препоръчали при някакви положения. Окей, okay, окей. Okay. Това какво значи стероиди? Не, не, не стероиди. Просто. Uh, имахме. Сега, в, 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 в тъмните години, uh, около 2004-2005, -200, -200, сме били така uh, настойчиво мотивирани да продаваме стероиди. Да. И това бяха бях сложни, сложни години за комуникация. Сигурност. Uh, с подобни с хора, но окей, okay, минало за минало. Да. Uh, по линия на рекламата, определен ти бисквити, детокс с да. чайове. Uh, неща, които ги едеш с отрицателни калории. Т.е. ти приемаш ни калории, обаче ти не ги приемаш. И там някаква термодинамика, която да. нямаме никаква представа как, как се случва. И си казахме, добре, това не е нашото. Да. Виждахме проблемите, обаче нямахме представа какво е решението. Mm -hmm. И стигаме до някъде около 2015 година, когато вече в екипа бяхме минали различни специализации. Аз се бях заробил в психология на промяната, тъй като виждахме, че не е просто да кажеш, ето това е вярно. Това е научно обоснована информация. Ползвай я и ще промени живота към по-добро. Да. Безплатно. Да. И това не работеше. Никой не е работило. Само, че ние го научихме по, по дълги и труден начин. И заробихме да видим какво тогава работи. А какъв е... А, какъв е онзи елемент на персонализация, от който имаме нужда? И тогава вече и технологично а, се случи като време, че имаме възможност да а, имаме информацията за този човек, имаме възможност за по-директна комуникация и това започна да се получава така, като необходимото зъбче във веригата, за да, за да направим услуга, която си представяхме, че би била решението. Да. И тук идвам обаче до следния момент. Цялата персонализация, когато говорим за McKinsey преди няколко дни им излезе новия доклад за wellness бизнеса в света, то е вече върви към 6 трилиона. Мисля, това е колосален бизнес. Да. Хората са готови да плащат повече за персонализирани услуги. Mm -hmm. Това е абсолютно логично. Не е, не е необходимо да си. правиш кой знае колко задълбочен анализ, за да, да се сетиш. Но има една разлика. И тя е, че цялата персонализация, дори на съвременните услуги, е всъщност а, управление на предпочитания, а не е персонализация. Какво визирам? Персонализация би било да видим твоя стрес на седмична, на седмична база. Да видим. По какъв начин ти можеш да въведеш физическа активност в седмицата си? Mm -hmm. И да преценим, че ти не можеш да се справиш с възстановяване повече от две тренировки. Това е персонализация. Okay. Управление на предпочитания означава ти да имаш спадащ списък в някаква форма и да кажеш аз искам да тренирам пет пъти. И това предпочитанията се продават в момента за персонализация. Точно така ванглоба. А Защо? Защото. Бизнес има за цел да печели, бизнес има за цел да расте. Да. А, сега, модерно е да си говорим, че трябва да сме социални предприемачи и социално отговорни бизнеси и така, така, така. Но това е много повече думи, но по-малко действия. Mm. Не е нужно да си хейтър, не искам да влизам в ролята на хейтър, за да го mm. казвам, но то е проследимо. Тоест, това не е нещо, което съм се събудил сутринта и съм решил, че е така. Проследил съм го в поведението на компаниите, че. Че все още не е, наподи... не е точно на действие. И защо се получава? Защото доста от компаниите, които предлагат решения на пазара в момента, те предлагат нещо конкретно. А, и е свързано с това. Например, предлагат и видеотренировки. И целият маркетинг, който правят около тези видеотренировки, внушава, че това е липсващото звено. Mm -hmm. Това е всичко, което ти е необходимо. Видеотренировки. Или доставка на храна или проверка на кръвен тест, да. И, или да си сложиш глюкомер на ръката, и че всичко е се върти около кръвната захар. Mm -hmm. И стигаме до второто липсващо звено, което тогава го виждахме, още преди 10-15 години виждахме, че нещо липсва да. и към днешна дата го а, възпроизвеждаме в нашия процес, и това се нарича холистичен wellness. А именно, че нашето тяло, нашето здраве работи като едно цяло. Така. И не можем да го разглеждаме на парчета. А, и е странно, че хората правим това само с нашето здраве. Когато си ремонтираме апартамента, ние не сменяме кабелите само в банята. Mm. Сменяме в цялата къща. Когато искаме да си, авто, да си направим обслужване на автомобил, ние не сменяме само един филтър или само чистачките ние правим цялото на обслужване. Но когато стане дума за нашето здраве, си казваме, окей, имаме нужда от някаква диетка, някаква програмка, някакви добавки и тук в рамките на следващите 3 месеца и след това ще поддържам. Това е любимата ми дума в сферата на здравето. Да поддържам. Ти или... Нещо, което е важно. Тя, че си навършил 30, че тито ти вече устаряваш. Всички, които минат 30 годишна възраст, устаряват прогресивно. Да. И ако ние не правим а, конкретни действия да съхраняваме това, което имаме след 30, ние ще го загубим. Mm. Тоест, ти или натискаш, за да не вървиш назад, евентуално ще вървиш напред, но е важно да не вървиш назад, mm. или вървиш назад. Няма такъв момент, в който ти ще поддържаш и ще си останеш на едно и също място. Това е като да влизаш на. Да, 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 можеш да плуваш и да имаш уменията да плуваш до първа шамандура, да минеш първа шамандура, там втора, трета или колкото са, и да речете, че с тези си умения ще можеш да се задържиш там. И стигаме до кулминацията. Какво правим? А, видяхме, че първо от годините много директна комуникация, бидейки онлайн а, платформа, Тоест, връзката с нас е много лесна, тъй като ти може да си анонимен, да си споделиш а, личните проблеми. Ние ежеседмично, на моменти даже ежедневно е било да получаваме питания. Купих си някакъв продукт, не съм сигурен, че работи. Или имам някакъв проблем, ходих по лекари, всички ме отрязах. Защо? Защото, когато стане дума за а, лекарите, те лекуват болести. Да. Но има много състояния, в нашето здраве, които не се категоризират като болести. Така. И ти си в една сива зона, където не си достатъчно сериозен случай за лекаря. Или ти има нещо, което е по-комплексно. Може да не е само стомаха. Може да не е само сърдечно-съдова система. При кой лекар отиваш? Оп. Да. При кой лекар отиваш? И стигаме до етапа, в който видяхме много ясно, че в сферата на здравеопазването, ако погледнем голямата картина, липсва ясна представа за това какво е превенция. Да, и голямата картина ще предвид не само България, или... Навсякъде. Да. Навсякъде. Ние хората като биологични единици сме да. много по-еднакви, отколкото различни. Да. А, думата превенция е много неясна. Да. Няма ясно значение това какъв процес е. И виждаме, че а, първо, много, много дебел искам да почета, ние не сме срещу лекарите. Напротив, ние работим с страхотни лекари да. и даже искаме да помогнем на лекарите. Да. Един лекар няма капацитета да проследи какво прави негов пациент. Лекаря не иска този човек да му е пациент. М -м -м. Той иска да е здрав. И... Това е положението, в което се заражда така наречената професия Health Coach, да. който има за цел въпросния холистичен уелнес да го превърне в процес и този процес да проследи, че се случва. Да. И персонализирано с неговия клиент, който още не е пациент. И дай Боже никога да не е пациент. Да. Ето това правим ние. М. Ние сме в ролята на въпросните health На български не, не е точно треньор, не е да. точно консултант, не е точно здравен консултант. И затова обикновено обичаме да казваме, че сме помощници да. и че сме след теб, след евентуално твоето семейство. Ние сме третата третите инстанция, която искрено иска ти да си здрав и да ти помогне да си здрав. По начина по който. Ти го разбираш и по начина, по който е целесъобразно за теб. Mm -hmm. Защо? Защото нашия модел разчита на това ти да постигнеш резултати. Ние не ти продаваме книга, която да прочетеш и да се оправиш сам. Ние не ти продаваме програма, която ти да вземеш и да изпълниш сам. Ние сме почти ежедневно с теб по плана, който сме е, е, изградили заедно за дадения период. Тъй като Животът е динамичен. А, когато си сам, времето и енергията ти е едно, когато имаш mm -hmm. партньор е друго. Ако имаш и за кого да се грижиш, а, е съвсем различно. И тогава плана за действие е различен. Изискващите се умения, са различни. Но ние имаме за цел да ти помогнем да ги изградиш въпросните умения и да ги направим неразделна част от твоето женеви. Mm -hmm. Това е нещо, което правим. И от а, твоя тренировъчен дневник 99-та и това ти да си програмист стигнахте до това да сте хилд колчове и да имате тази програма и в момента всъщност сте монетизирали сайта си като продавате абонамента. Абонамента, да. Да. Това е нещо, което е кулминацията на а, проблемите, които виждахме и към момента оптималното решение, което сме видяли, ако, както сме го написали в сайта ни, когато отвориш това е за нас единствения гарантирано ефективен начин да вземеш здравето си в своя ръце. Което значи да си да се грижиш, да си как да кажа, с нагласата съзнателно, ежедневно ти да се грижиш за а, себе си, за здравето си и ти каза тук е нещо интересно, по начина по който ти разбираш какво значи да си здрав нали, всеки за себе си. Какво значи за теб да си здрав? Защото а, нали, някои хора имат личен треньор, защото искат да качат мускулна маса, да отслабнат, да подобрят. И това са едни, може би, крайни физически белези на това, те да се чувстват добре и здрави. Може би не знам. Но, какво значи за теб, как определяш ти а, клинично здрав ли, значи смисъл, а, какво би значило това? Да бъдем здрави? Световната здравна осигура... организация определя, че това един човек да е здрав, означава да е. Физически, ментално и емоционално mm. в оптимално състояние. Това не означава да живеем в да водим балансиран живот. Няма баланс, когато има движение. Да. И баланс е нещо състояние в покой. А ние, ние не сме покойници. <laughs> ние, ние живеем живота си. А, има моменти на спадове и възходи. Така. Има моменти, в които имаш различни приоритети. Да. А, има а... Различни изненади, които се случват извън контрола на живота ти, но уменията са на лице. Тоест, голямата разлика е, че за едните хора здравето е категория свободно време. Така. В момента нямам време и не мога да започна. А в момента не ми е приоритет, тук трябва да свърша нещо и ще започна. Понятието започване. Ти вече го живееш този живот. Ти вече използваш това здраве. Ти няма причина да започваш. Просто трябва да продължиш. И а, това е характер, характерното за персонализирания план, който правим. Защото той е а, адаптиран спрямо етапа, в който се намираш, времето и енергията, с която разполагаш. Тъй като времето е по-скоро иллюзорна метрика, може да го наречем. Ти имаш количество енергия. Обичаме да се базикаме с. А, израза 20 годишния фитнес треньор казва на майката на 3 деца, че всеки има 24 часа и че няма право на оправдание. трябва да тренира. Тя може да му зашлеви един шамар. Тук е абсурда, защото всеки има на теория еднакво количество време, но няма еднакво количество енергия. Така. И това, като прехвърлиш 30-те, го усещаш много по-вече, отколкото преди. Не, буквално, често клиенти по 30 плюс ни казват, абе, нещо не е както преди. Mm. Не, вече не съм същия килограм. килограми. Съм същия човек. И тук е важно да подчертая защо използваме термина wellness, а не фитнес. Да. Защото фитнес е част от холистичния wellness. Okay. Големия проблем на фитнеса като тема е, че тя се фокусира твърде много върху определени физически параметри, които са характерни за човек, който иска да концентрира себе си като продукт, дали ще е фитнес модел, дали ще е културист, дали ще използва физически си данни за определен професионален спорт. Но когато стане дума за обикновен човек, който иска да живее живота си, да. и има а, социалните, емоционални преживявания, устойчиво ментално здраве, то е необходимо да бъде физически подготвен. Да. Ако приемем, че различни Проучвания. Четем, но винаги процент е над 80% от хората, които са очаквали, а, които са участвали в различните проучвания, каза, че са абсолютно прегорели на работа. Да. Над 80% и става дума, че менталното им здраве е силно разкладано. Да. Той има пряка връзка с физическото. Да. Ние не сме видели, как може да си устойчиво ментално здрав, без физически здрав. И поради тази причина вече има и а, повече гласност, че превенцията е липсващата а, сфера в сферата на здравеопазването. И второ, че трябва да си подадат ръка а, да ги наричем уелни специалисти и лекари в, в създаването на, на, на тези предпоставки. Тъй като Uh, нещо, което правим в момента е по-скоро бутикова услуга. Ние не можем да работим с стотици хиляди души. Не, може да. не можем да направим големия. Uh, да оставим голям отпечатък, така че да променим стотици хиляди животи. Да. Въпреки, че зад методологията, която сме създали до момента, разработваме и технология, която да ни позволи две неща. Първо, един специалист да може да проследява повече хора за единица време т.е. да разчитаме на различни а, поведенчески групи, така ги наричам, поведенчески групи, и да може да се фокусира върху това от какво имат нужда те. Конкретен пример, ако а, има жена, която е родила наскоро, иска да възстанови тялото си като преди раждането, нейните потребности са доста сходни с това на други такива жени. Така. Тоест, това е поведението. Не е дали на, на, на колко години, колко тежи или колко иска да стане. И другото, което от а, особено значение в случая, е, че, а, че с тази технология може да позволим а, самата услуга да стане значително по-достъпна и за различни групи хора, от гледна точка на ползваемост на услугата и на разбиране на услугата, и от гледна точка на това на каква цена да се предлага. Да. И това е по-доброто решение в еволюцията на всичките продукти и технологични продукти в сферата на здравеопазването до момента. Mm. Които разчитахме, ако ти имаш бот, който за един долар на ден или нещо такова може да ти направи някаква програма и да адаптира, на база на метриките от някакво устройство, тук липсва социалния елемент. Ем... Липсва дозата емпатия, която е необходима ти реално да последваш тази програма. Да. И това са тези абсурди, когато ако си ми учени до сега у вас и си капна, защото си чисти цели апартаменти, лягаш да ти, да ти отпочине тялото и часовникът вибрира време да стане, защото си си направил крачките. Да. Не, това е типичният пример. Да. И защо а, стагнират и самите устройства, като продажби и като развитие на, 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 на тази продуктова гама, поради проста причина, че те могат да дадат определени сведения, но не могат да дадат решение да. на база на тези сведения. Тук е ролята на човека и винаги ще бъде човек. Да, мисля. Тъй като да. ние сме социални същества. Ние сме социални същества. И а, не виждам начин по който човек ще бъде заменен. Ще бъде заменен до степен, в който няма да се занимава с тривиалностите. Например, да види дали ти отслабваш с темпо, което не е адекватно за, да. за теб самия. И това може да го покаже софтуер. Да. Но. А, той може да види контекста, дали се е случило нещо в е, период, М може да имаш супер стресов период, да, но... да ти е починал близък, да, да не си спал няколко дни, да си си свалил повече килограми, отколкото не е необходимо. И тук човек може да направи преценката дали да ти обърне внимание на това или да не ти обърне. Да. Докато софтуера ще ти обърне при всички положения, ако си, ако си го настроя да ти каже. Да, да. да. И това е разлика. И може допълнително да те депресира. Да. Ако да. си взел много на сериозно това нещо. Защото ти каза преди малко, че а, здравето ни трябва да бъде наш приоритет, ако искаме да бъдем, особено в периода от живота ни, в който почваме да устаряваме, да продължим да бъдем енергични и здрави. И в друго твое интервю каза, че вече нали, 20 години се отделил на, от живота си на това да изучаваш защо хората искат да се променят и да бъдат по-добри или да не бъдат. И едва ли не... А и преди малко спомена, че в определен момент от развитието на, на BBT им почнал да четеш повече за поведенческа теория и психология на поведението и прочие. Обаче, в крайна сметка, за да... Вашата, вашата, услуга в момента е бутикова, може би защото човек за да я ползва, той трябва да иска и трябва за човек да се промени и да създаде устойчиви навици в ежедневието си, той трябва да иска да го направи. Но и въпросът ми е тъй като толкова години ще отделил на това да помагаш на хора да се променят и съм убеден, че се виждал невероятни а, истории. Как да помогнем на хората около нас, ако... Защото в друг предишен разговор тук в подкаста сме засягали тази тема. И в психологията има този термин на спасителя и жертвата. И ние не можем да спасим човечеството. А, да накараме хората да искат да са по-добри и по-здрави. Или пък а, да се опитаме да контролираме близките си и да караме, примерно, майка си да ходи на фитнес или партньора ни да почне да, да намали сладкото или каквото и да е. Но убеден съм, че нали, никой не иска да, ако човек, особено който е загрижен за здравето си собственото, иска да помогне на близките си, никой не иска партньора му да преяжда със сладко, да има хранителни разстройства или да пуши цигари. Например, моя баща пуши по три коти и почина от рак накрая. Аз... Как, как, как можем да помогнем на близките си да живеят по-добре, според теб? Имаш ли отговор на този от невъзможен въпрос? Отговор, мисля, че до някъде съм започнал да намирам. Mm -hmm. И той не е хубав. Така, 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 <laughs> така. А, какво визирам? Първо, трябва да уважим личния избор на всеки един човек. Да. Това е много, много важно. Аз съм правил тази грешка като по примерно при 20 години а, никой не е задължен да живее целесообразно и да си гледа здравето. Това е личен избор. Така. Това е личен избор. Съзнаваме или не, всичко, което правим в живота ни, ни дава някаква стойност, която да ни удовлетворява. Дали ще са цигари, дали ще е алкохол, дали ще бъде наркотици, ако ще, дали ще бъде да. хазарт, хазард. Ние получаваме нещо от това. А, у, умишлено не навлизам в това дали са какви са хормони, имена и проче. И, да. и ще обясня малко по-късно защо. Да. А, така че трябва да уважим личния избор. Дали конкретният конкретния човек има нужда от съдействие, от подкрепа. Това е, това е първото. А, и поради тази причина първото, първата стъпка, която правим когато получим Запитван от нов потенциален клиент е да видим дали той я иска тази промяна. Mm. Защото твърде често ни търсят хора, които имат някакво разбиране за живота да. и искат да го валидират чрез експерти. Така, така, така. И сега ние може да си вземем парите и да кажем, да, супер си. И да кажем, не. И, и, и тук е въпросът. Не, ние само цел да развиваме този бизнес. Тоест, да. това не е на всяка цена. Okay. И ако. Не можем да го направим по този а, етичен, вярваме, начин. Ние няма да го правим, отколкото да печели нещо друго. В, в а, това да валидираме поредните страхове на, на хората. Така че първо, нека да видим дали човека иска. Второ, имаме във всяка една държава, в различна степен, и това е много важно да се отбележи, че най-големия инфлуенсър на уелнес в световен план са щатите. С щати. Да. Като пазар, като източник на проучвания, като течение в продукти, услуги и прочее. А те имат много сериозни културни предизвикателства в цялата тази амалгама от хора, които живеят. И тези ам, предизвикателства, те са пряко свързани с това, а, може да забележиш, не винаги е взаимосвързано, но често има корелация между това, какъв е процента на затластяване? И какъв е процента на хора, които са бедни? Така, така. Има връзка между да. двете неща. Да. А, първото. И второто е, че този тип културни а, предизвикателства са свързани с а, един пример да ти дам. Здравословното хранене е ако се съберете с приятели, и на тази маса 8 човека ядат пържени картофи и ти ядеш салата. Няма да питаш тях, що ядат пържени картофи. Всички те вероятно ще те попитат, що ядеш салата. Да. Тоест, здравословното хранене, каквото и да значи това за всеки един човек, е причина да се зададат въпроси, какво ти има. Да. Също времено, консумацията на алкохол е някаква форма на зависимост, за която никой не те пита, що пиеш дори... Аз, аз, не пия алкохол и, и, съм бил субект на тия въпроси, като отидеш на бар и пиеш сода mm. и те гледат странно. То даже и самия барман, който ти сипва, те гледа странно. Да, защо си дошъл тук въобще, човече? Така. <съща> и а, всъщност хората, които са физически активни, а, които правят някакви стъпки в, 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 в тази посока, се гледат по-скоро като как да го определим? Като вегани ги гледаш. Така. Да. Нещо не е наред с като тях. Вегани. Хубавото е, че това вече еволюира в, в друга посока, защото следващите поколения е модерно, за тях е модерно и, и това е ключовото, да тренираш, да изглеждаш да. добре. Да. И това е супер. Без значение какви са причините, поради които ти а, правиш някакви усилия в тази посока може да са чисто бозайнически, нали искам да изглеждам добре, за да привличам. Това е много добър термин, бозайнически, да. Защото мисля, че в момента особено по млади И то и аз като бях по-млад, това беше причината, нали? Тренираш, за да изглеждаш добре и да си здрав и силен и да привличаш внимание. Това е супер. Нали? Супер, не го а, е, супер. Абсурдно е Абсурдно е на един млад човек да му обясняваш, че трябва да мисли дългосрочно, и че трябва да си пази коленете, за да може да на 35-40, 50 да, продължи да тренира. тренира. Да. Това не работи по такъв начин. Да. И а, всеки има свои мотиви да прави прогрес по линия на личното си здраве. Да. И трябва да ги намерим, ако искаме да помогнем на въпросния човек. Okay, значит... Кои са причините? Да. Кои са причините? които ще го накарат да а, направи прогрес. И тук идва следващото предизвикателство. Пак стигаме до думата на превенция. За много хора превенцията означава режим, гадости и лишения. Това е. И тук нали, влизаме в сферата на страха и на предразсъдъците, които имаме. Да. А, наскоро започваме с нов клиент да работим директно той ни попита първо, ще ме карате ли да имам само пиле Що ориз? Защото ако е това, не. Да. Да. Или ще ме карате ли да буря калории? Да. И е такива неща. И а, това нещо може да се реши по два начина. Първият начин е да спрем да разсъждаваме за уелнеса, както се разсъждавали в учебниците по физкултура от 70-те години. От, Отваряш учебник по физическо здраво от 70-те години и там има една част биология. Една част химия, една част е, духовенство, ако щеш. Добре. Някакви такива, един куп дълбоки теми, които е, трябва да ги знаеш в супер дълбочина. Кое как работи, хормони, въглехидрати, мазнини, кое как, къде и по какъв начин, за да можеш да направиш първата крачка. Трябва да можем да направим грижата за здравето, превенцията, декато каране на автомобил. Mm -hmm. Колко според теб хората, които на поливар да карат автомобили, могат да си сменят дисковете ли са дискове? дали да да си сменят спирачките. Да, да кажем, че са 1%. Но карат автомобили. Да. И а, в момента какво се получава, имаме много висок прак на а, започването на това, на първите стъпки. Просто да. защото човек от среща си представя, че е нещо супер сложно. Да, да, да. да. Що можем да либерализираме заучаването на музикален инструмент? Аз съм имал някои неуспешни опита в живота си да, да, уча. Ходя съм и на уроци по пиано и на китара. И там едва ли не, финтът е следния. Ти за да се научиш да свириш на музикален инструмент, или трябва да се готвиш като за консерватория, или нищо. Да. А в момента си отваряш телефона и си сваляш някакъв ам, продукт. Има различни, в които просто да се научиш да дрънкаш на тази китара. Да. И това за теб е достатъчно. Това за теб е достатъчно. Първи стъпки. Да, ти може да не знаеш, че mm -hmm. може да не знаеш нищо. Обаче mm -hmm. ще се научиш да дрънкаш малко или много. Това в очите на преподавателя в консерваторията може да изглежда като престъпление срещу този предмет. Да, може. Обаче за теб е достатъчно. Да. Това е причината големите штанги и силните момчета се смятат на розовите дъмбели. Точно. Защото в тяхната перспектива това е несериозно. Да. Обаче за конкретния човек може да е достатъчно. И може да му помогне да бъде по-добър. Напълно. Да. И тук е ам, следното. А, когато искаме на този човек да се помогне, връщаме се на конкретния случай, трябва да разберем първо, иска ли го? Второ, какво иска да постигне а, напред времето, къде се вижда след 3 месеца, след 6 месеца? Да. И да видим какви стъпки трябва да предприеме, и от каква среда има нужда. Защото, ако имаме човек на 50 относително казано, висок холестерол, малко високо кръвно, има да кажем някакви килограми за отслабване, иска да се движи. И сега, косическия фитнес-батка ще го вкара в залата, ще прави програма, сплитове и прочи и прочи, и този човек ще умира от мускулни трески седмици наред. Да. И колко според теб ще остане в, в това приключение? След колко време ще се откаже? За мен 8, макс, Да. 85% се отказа до 30 дни. Добре, ще е така да 30 дни. Okay. 30 дни. От обикновено се плати за един месец, Нали? Като цяло това може да е да. И този човек сега имаме на различни неща, които може да се оправят. Това е като да си изкараш колата на сервис. Има 10 проблема, само че на те бюджетът ти е за първите 3. Да. И трябва да определиш на всяко от конкретно 3. Точно. Също нещо и с здравето. Холестерол може да е малко по-висок. Окей, okay. ще кара с него. Той може цял живот да е кара с това холестерол. Защото обикновено често имаме едни кръвни изследвания и предишните са някога Ама, назад във времето. Той, а, се сега, той отишъл при фитнес батка, той едва ли ще задълбае. Да, има, да. Го, има го и това вече, нали? Откъде търсиш помощ? Да. Защото, бидейки помощник на фитнес общество, съм видял всички 20 причини това да е голям проблем в тази. Тя може да е супер добронамерена подкрепа. Обаче пак се връщаме на колите. Това не е да отвориш оп... форума на Opel и да кажеш, абе, тече ми от гарнитурата, какво да направя. Да. И аз съм си сменил тази гарнитура по такъв начин. Защото това е един и същи модел, едни и същи проблеми, едни и същи технологии. Да, само че тук. Но при човешкото здраве не е точно така. А защото ти може да имаш определен тип а, казуси, които да са сходни с на хората, които ще ти споделят мнение. Така. Само, че ти нямаш техните емоции, ти не знаеш тяхната история и те не знаят ти колко приемаш тази критика и по какъв начин, кои страхове ти пречат да предприемаш тези действия. И тук обикновено има такива много задълбочени съвети, като вземи се стегни, ще се справиш, съветът, да. Да, насели гави... Не, и сега какво, толкова? Аз го правя. И първи си там, всяка неделя готви по 4 часа, пълни 20 коти из храна да. и проче и прочее. Защото ни е много трудно в един разговор, когато стане дума за здраве, когато го започнем, дали ще е във форум, дали ще е във фейсбук група, дали ще е личен, какъвто ще е. Много е важно да започне този разговор, да знаем къде искаме да свършим. Точно. Искаме да излезем прави или с среща страна искаме да продължим напред. Точно така. И ако искаме да помогнем въпросния човек, трябва да продължим напред. Точно така. И ако на този конкретен 50-годишен господин а, в момента виждаме, че прави много малко движение, много малко крачки, нека да започнем от там. И естествено сега от среща страна, голямото предизвикателство пред нея е, че а, ние живеем в а, време, попито от 40 години. Фитнес маркетинг. Че да. всичко е за 30 дни, 3 месеца, 12 седмици, някакви такива. И, и, и всички мислим в отсечки за здравето ни. В отсечки, но забравяме, че по линия на холистичния уелнес, ние искаме да направим конфигурация от различните процеси в тялото ти, така че ти да си максимално производителен дълго време. И това е вектор. Да. Всичките програми, които виждаме и са ни създали впечатлението, че се, че се мисли в отсечки, те са фитнес програми. Те имат за цел да постигнат нещо конкретно от чисто биологичен смисъл. Например, отсъбни са 6 кг за 30 дни. Но тук никой не задава въпроса. Добре, тези 6 кг откъде ще ги махнем? Точно. Тоест, ти имаш ли да махаш 6 кг? Второ, тези 6 кг като ги махнеш, и тук е начинът по който провокираме хората да мислят, когато ни кажат Моята цел е да сваля въпросните 6 кг. Добре. А те това, което търсят като отговор на въпроси, е какво трябва да направя, за да ги махна. Така. Нашия въпрос е как ще продължи живота ти след тези 6 кг. Защото ако този живот продължи със същите умения, които имаш преди, с тези 6 кг. Те ще си ги върнеш. Ще се върнат пак. Но аз а, много се радвам, че ти ги казваш тия неща, а, че все. И се надявам, все повече хора да ги виждат, но виждам, че за. Как да кажа, фитнес маркетинга работи, и то не само фитнес маркетинга, ами много послания в маркетинга, работят така. Хората търсят. А бързи решения. Хората търсят бързи резултати, хората ги мързи да работят сигурно и искат веднага отговор на въпрос. Хората трудно се потапят в дълбочина в някоя материя. и сигурно и затова тия послания продължават да работят и кликбейта. аз не мога да повярвам колко години наред. Все още виждам реклами за програми. 30 дни, примерно сега 30 дни full body weight, get shredded, не знам mm -hmm. с какво, бла-бла-бла-бла. Mm -hmm. И това ми хареса и при вас, че вие го продавате, вашата услуга е на 6 месеца. Ако не си готов за 6 месеца, къмитмент, не може, нали така? Точно така. А, и това пак е маркетинг до някаква степен, защото дори и е тук има една книга, This is Marketing, нали? Вие по този начин сегментирате хората, които са готови да влезнат и ти знаеш, че ако не си готов да... Почне с малки стъпки да направиш промяната дългосрочно. М може би ти не си нашия човек, М може би, uh -huh. но без да влизам в излични разсъждения, понеже те питах, как да помогнем нали на близък. Аз ще си позволя да направя едно съмъри от това, което чух, е: ам, разбери какво ще мотивира човека. Не се опитвай да му променяш гледната точка, разбери какво ще го мотивира, и виж, какво ще го мотивира, и остани с него с това, което може да направите сега, за да продължите напред и той да остане. И в крайна сметка, ако пък толкова много вярваш, че нали, ако той нещо промени, колкото и да е клиширано, ако ще да са цигари или да яде повече салата, а ако нещо друго ще го мотивира и ти ще останеш с него и знаеш, че това ще доведе до тази стъпка, то остани с него без много предразсъдъци и без да си контрол фрик или какъвто и да е там. Но това научих аз от горе-долу това, което обсъдихме в този въпрос. За себе си, за мен беше много ценно. Виждам, че вие се опитвате да го прилагате и твой опит нали, от 20 години доста показателен. А, кажи ми някакви неща, които простички, защото да правиш крачки може би е едно от най-лесните неща, които хората толкова много подценяват. Аз лично ходя всеки ден, а, аз нямам смарт гривна, нищо за се съпротивлявам да си взема, а понякога си гледам телефона и дори да не го погледна, по начина по който се чувствам, само мога да си кажа, окей, аз днеска май не съм ходил. И аз ако не хода днеска 15 минути, няма да мога да спа буквално. Нали? Аз съм такъв човек, този навик на движение съм си го изградил още от 13 годишен, не съм атлет, не съм спортист, но обичам да се движа. Това е толкова просто, защото на мен ми помага и да съм по-креативен като ходя. Аз се освобождавам мозъка и ми идват супер много идеи. И това е едно много просто нещо, което аз мога лично да кажа на всеки, че е супер. Какво ти каза преди малко, че не пиеш алкохол, каза, че пиеш студена вода, преди малко ми сподели някакви такива yeah. неща. Ако аз сега слушам този подкаст и знам, че не се чувствам добре физически и ментално, какво маничко нещо мога да започна днес да правя, колкото да е клиширано, което малко ще ми подобри живота? Всички тези неща, които го описахме като, като действия, дали ще са крачки, вода, сън, храна, повече социална комуникация, какво ли още не, това са инструменти. Така. И за всеки етап от живота ти се. Прилагат в различна степен и с различна важност. Mm -hmm. Колкото и е интересно да звучи това. А защо го казвам? Защото, а, както обичаме да казваме, нищо не трябва в този живот. Абсолютно нищо не трябва. Ако, както ти много добре си опознал себе си и си го усетил, че ако не се движиш, тялото ти изпраща сигнали. Да. И това е слушането на тялото, за което много често говорим. Обаче един начинаещ няма никаква представа. Да, аре кажи това. Защото аз мисля, че това е най-клиширения съвет в тази индустрия. Слушай тялото си. Ти можеш да слушаш каквото пожелаеш, но за да го чуваш, ти трябва опит. А, така. И... Много, много търся как да отговоря на този въпрос, без да звучи за форма на реклама. Много това... Защото... Нещото, което ние правим с, с, с нашите партньори и го предлагаме безвъзмезно, е а, предварителна оценка. В момента това е работна заглава, която сме укръсли, предварителна оценка. Uh -huh. И означава следното: попълваш наш въпросник, който помага колкото на нас да те опознаем, толкова и на теб да опознаеш себе си. Тоест, съществото на въпросите е. В него са такива, че провокират да набележиш кои са най-големите камъни по пътя ти. Дали е това, че въобще не се движиш? Дали е това, че системно те боли някъде в тялото? Дали е това, че често боледуваш? Дали е това, че нямаш никаква енергия? Стана ранен следобед и ти си вече на Дали е това, че ти не си щастлив, защото не се виждаш с хора? Mm. Да, тъй като това е пак част от част от а, холистичния да. а, това говори най-вече по линия на себеопознаването и оценка на къде те намираме в момента. Да. Не какъв човек си ти. Да. Къде те намираме в момента. Мой познат, там, той напусна работа и в деня, в който напусна, ми сподели супер изречение. Аз по принцип съм умен човек, ама взимам много глупави решения за себе си. Това е интересно. И аз винаги съм отказал тезата да смятам, че хората са тъпи и мързеливи и поради това не предприемат никакви действия. Добре. Много си прав за маркетинга и за така едностранчевите, да не ги наричаме въжливи, но едностранчеви така, а, едностранче. твърдения. Да. А, говорил съм с редица различни хора в сферата на бизнеса, които виждат, че населението става все по-болно, се по остяло, все по-обездвижено, по че системата на здравеопазване не смогва, защото тя по дизайн не е създадена да. да се занимава с този тип хора. И казват, супер мисия е това, което правите. Да. Големият ви проблем е, че на хората не им пук. Mm. Те прибягват към промяна, едва когато нещата вече стават зле и супер успешни хора от корици на списания съм ги слушал в интервюто. Тъй като аз винаги, когато видя едно интервю на успешен, етикиран от успешен човек, проверявам две неща. А, какъв е профил му като, като, личност, в, в личен план? Има ли семейство, сам ли е? Тоест, грижи ли се за някой друг? Тъй като да, да. това е много голяма разлика спрямо, ако си сам, малко и много си егоист. И много разсъждаваш как ти да си Сали, супер и даваш си... много съвети как, как да, да сме така наречените да self-development. Да, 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 да. Когато се грижи за някой друг, това е съвсем различно. Да. А ние сме социални същества. Точно така. Второто е как се грижи за здравето си. М -м -м. И по това може много лесно да познаеш до каква степен успеха му е резултат на база на тези две неща или въпреки тези две неща. Личен живот, семейство и, и, как се грижи за здравето си. Ако е въпреки, аз обикновено спирам да слушам. Да. Защото се ти можеш да имаш всичките пари на света, можеш да си продал компанията за колко си. Това не е пример, от който има нужда населението в този момент. Да. Първото. И второто е, че по отношение на, на потребностите, причината да. Причината да отхващаме грижата за здравето си едва, нали, вече като нещата почнат да стават зле, е защото все още не е толкова лесно. Да. Говорим лесно като карането на автомобил. Да. Тоест ти в момента можеш да караш автомобил и без да вземеш книжка. Тоест това знание там, където е на кормуването, не ти е напълно задължително. Тоест ти технически можеш да скачиш и да караш тази кола. Тя е до такава степен простена. Да. Има едни дестина на работи, които трябва да знаеш и да ги правиш в някаква система от действия, за да се движи тази кола. Mm -hmm. Превенцията трябва да сведем до това нещо. И технологията, която имаме на лице към днешна дата и за напред, и това е голяма игра и дългогодишна игра. Да. Но ако стъпим на тази основа, до 2030 година ние ще можем да направим големия завой. Може би не с поколенията, които вече са а, с натрупаните здравословни проблеми. Но тези след нас. Тези след нас. И поради тази причина ние сме се абстрахирали от това да решаваме културни проблеми, свързани с здравето сега да. на хората в момента. Защото те са облъчени да не го искат толкова много. Освен ако не, не е много до края. Макар, да. че сме имали запитване от хора в предиабетни състояния, хора с а, нарушена психика в резултат на здравето си и прочи и прочи. Въпреки това, те не правят нищо. И тук се връщаме на първи въпрос. Да. Ако те не го искат, ние не можем да го искаме. щом стигнали до запитване, значи са поискали нещо или просто е пряво до колкото. Това е. Обясняваме си го като. Лично успокоение. Ето аз направих нещо. Okay, Опитах. Okay. Okay. Ама те сега ме карат да плувам въпросници. Те сега ме карат да, да мисля аз какво ядох онзи ден. И, и, и те са ми виновни. Окей, okay, здравето си е твое. Този процес не е бърз. No. Този процес не е, не е простичък. Тоест, не е да умреш от глад и от лишение и да ги свалиш кигурамите бързо. Добре. Но, но, да. А, а, да, извиня, извиня. А, но, а, това е еволюционен, еволюционен процес на, на, въз, на възприятията на, на, хората. И ако този разговор го говорихме преди, преди десетилетие, не съм сигурен дали не съм сигурен дали щях да съм толкова позитивен, че ще се случи. Ние видяхме много промени в поведението на хората и възприятията, кое би работил, кое не би работило. Mm. Вече не е толкова странно да видиш някой да си прави смути в офиса. Нали? No Даже има блендер. Da. Вече не е толкова а, невероятно да ходиш на фитнес в обедната почивка. Вече не е толкова невероятно да си носиш храна, която си е приготвил по някакъв начин да можеш да си я стопиш кухнята. Da. Случват се тези промени. И ние това, което а, разсъждаваме като стратегия е, че защо винаги казваме, за промяна са необходими две неща. Личен пример и среда. И тази среда е, че ако ти в твоя офис виждаш, че трима твои колеги пият смутита, вероятността ти да пропиеш също е голяма. Абсолютно. Факт. И ето това е стъпка по стъпка. На, на принципа, възстания се правят да. на комитетски принцип ти на мен, аз на него и той на нея и така нататък. Да, така се променя. А мислиш ли, че този феномен е от една страна заради това, че м да кажем някои, въпреки Майко, какво изречение е казах? Въпреки, че някои бизнеси използват всичко това, за, за да трупат пари, но Факт е, че се промотира и някакви хелт инфуенсери се появиха, нали фитнес индустрията, нали а, искаш да имаш плочки, почти да си правиш смутита от една страна е от друга, че в България, ако говорим конкретно, хората се позамогнаха малко и минаха годините на прехода и, и вече хората, им за фор... може би от покрая ти индустрията, офис индустрията, някаква средна класа и така нататък. Вие работите и с много корпорации, нали така, ако... Това, което правим, го предлагаме и като услуга, която компаниите може да осигурят на колегите си. Да. Така да го кажем. А, и забелязваме, че сега, категорично, ако ти си на прага на оцеляване, този разговор ти е абсолютно без полезен. подкаст, по го гледай, ходи и работи. А, категорично е така. другото, което е важно, е, че да, стана модерно. А защо използвам този термин? Защото модерното е нещо, което хората биха правили без да намират някаква дълбока причина. Абсолютно. И биха успели да си го рационализират. Някакси да. е готино си фит. Да. Което е супер. Сега, тук, а, което е важно също да успеем да надградим, е, че доста от тези, които го правят, защото е модерно, спират някъде там. Да правят кросфит, купуват си готина екипировка, каче си готина снимка, тренират да. и, така нататък, и да. така нататък. Често това са хора, които имат достатъчно време за себе си. Обаче, какво се случва, когато животът удари в лицето? Да. Ражда ти се дете, имаш поредно куче или трябва да местиш апартамент, сменяш работа, сменяш а, държава и тогава а, това е се случва това, че остават само тези а, умения, които са на, на фаза на инстинкт. Да. Професионалните футболисти и въобще всички спортисти, те тренират, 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 тренират. тренират. Защо тренира Лео Меси? Вероятно той знае как да играе футбол. Обаче той тренира всеки ден, защото като стане време за мача, на мача остават инстинктите. Да. И това, което е най-най-най-тренираното, -най което не го мисли. Да. Ето това трябва да е Уелнес. Уелнес не трябва да го мислиш. Точно. И... А, ние не сме намерили модел, по който това може да, да стане в мащаб самостоятелно. Да. А, защото нека да се замислим, а, ти като искаш да си купиш бюро, отиваш до мебелен магазин и си купуваш. Сега то може да е готово сгубено, може да сигурно може да си го сгубиш сам, обаче не си го режеш сам или от дървото и си, и си да. правиш отделните елементи. Да. Също по линия на здравето няма причина всичко да се опитваме да, да го правим сами, освен ако сме крайно любознателни. Да. И не, не обичаме много числа, много данни, много наука. Много... За всичките периоди до момента познавам, може би, дестина, може би, двайстина души, да. които са такива. Да. Които има адски голяма дарба да работят с подобен тип информация. И когато го делегираш, до степен, в която го имаш сведено на телефона си, го изпълняваш като стъпки. Е много по-лесно за теб, защото не го мислиш. Mm. Първото, и второ, има и тази здравословна доза от четност към друг човек. Точно. А не към бота да. на бота не му пука. Той ще ти праща съобщение, обаче, той няма чувства към теб. Да, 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 да. И някакъв тип емпатия. Да, емпатия да. И а, поради, поради тази причина, това е оптималната доза. Mm която ние, ако не вярвахме толкова много, че това е пътя, просто нямаше да го направим. И сега в момента, чрез технология, разчитаме да го направим по-масово, значително по-масово. Тъй като а, това, което е променливата, която може да играе при различните хора, е степента на човешка намеса, която е необходима. Да. И има няколко компании, които в световен мащаб ги правят подобен, подобен тип. А Процес на работа, да го наречем с хората. Така че, ако бяхме сами, ще се замислят, че сме някакви страхотни аутсайдери. Да. Но Хобо, правят го в, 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 в някои държави. И е, рано или късно ще се стигне до етап, в който холистичният уелнес ще е една екосистема, в която е, за теб е много лесно да си потребител, за да не се налага да си пациент. Но това трябва да е тази връзка с, с екосистемата. И да, свързано е с а, определен а, ресурс, който трябва да имаш, или време, да. или пари, или и двете. Да. Но, а, в крайна сметка, превенцията тя никога не е била и а, тема за абсолютно всички. А, групи, социални групи. Да. Просто защото има социални групи, които с превенцията им е много, много на лице. М -м -м. И те знаят какво да правят. Тега -тега. Но за западно. Э, э, как да кажем? Западно устроените, модерни групи на, на, на модерна Европа, Штатите, Англия и прочее начина по който живеем е контрпродуктивен за превенцията. А, а, а кои групи би посочил, че са добри в превенцията? За кого визиращо като социални групи? Азия са доста по. Окей, okay, да. японците. Доста по-добро отношение имат mm. към здравето си от, от, от нас, образно казвам. Може би за това дъл броя дълголетници там е доста по-голяма, ако не се лъжа. Съвсем различна култура. Да. Съвсем различна култура. Когато а, културата е свързана с а, така наречената американска мечта, да. И че ти трябва да работиш на две работи и трябва да постигаш, и трябва да изкарваш, и трябва да не спиш и, и прочи и прочи. И когато излезе и, голяма фигура като Стив Харви, а, в, в щатите в неговото ток-шоу и гледа, ти казва, че ти не можеш да спиш по 8 часа, защото да. ти като живееш в Сан uh, Диего и като станеш в 9 в Нью-Йорк, вече са взели решение за твоите пари. Да. И, и когато това ти е лайт мотив, какво очакваш? Да. Кажи ми за себе си, защото ти като си започнал с твоя дневник, нали, си бил ученик, трениращ, както ти каза, минал си през всякакви форми, нали, на трениране, по-културистично, по-не и така нататък. Сега вече си баща на две деца. Да. Как успя, нали, като си сам, да кажем, че е лесно. Като обаче стана съпруг и, и, и баща, как успя да да продължиш с превенцията, с здравето, заради това, че си имал вече много навици на трупани или просто много желание. Или... Какво се промени, какво ти беше по-трудно, айде така да кажем, какво ти беше по-трудно? Справи ли да тренираш? Желание, ник... самото желание. Причината да не съм голям привърженик на воля, мотивация, желание да. и подобни да. термини е, че те са супер неустойчиви. Абсолютно. Те са супер настойчиви и разчитат на фактори, които ти ги нямаш на контролния си пулт на живота. Де факто, ако не се лъжа, както върна лентата назад, първия път, когато аз прекъснах да ходя да тренирам в фитнес център, беше точно когато се роди сина ми. Така. Първия ми син. А, или малко, малко след това, може би. Вече когато беше етапа, че трябваше по-дълги разходки да се правят с него, може би около втория, третия му месец. И започна да тренирам вкъщи, така. което винаги ми било. О, и сега на то паркет в хора, какво ще правя? Да. Тези предразсъдъци. Да. Обаче аз. Може би ми е помогнало това, че съм им виждал много, много, много примери. Да. Наистина много примери а, за това, че М когато се опитваш, ако, ако, винаги си карал супер модерен спортен автомобил и посещавам сядцата този автомобил е друг, по-стар, по-слаб -по и ти се опитваш да постигаш същите резултати, ти ще катастрофираш. Така. Също е със здравето. ако ти винаги разчиташ, че трябва да постигаш конкретни резултати, правил си правил си бенчпрес с винаги едни и същи килограми. Mm. И ако свалиш тези килограми и си кажеш, Ми аз вече не съм, не съм, като едно време. Да. Но то това е като онзи вид, нали, всичките. Голяма част, тази да кажем, преобладаща част от мъжете 30 плюс ходят в фитнес, за да валидират, че още стават. Да. което е някакъв абсурд, такъв, по-скоро в фолклора на, да. на, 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 на фитнес средите. А, предвид, че когато имаш когато се грижи за няколко. Е, над 85% от хората в света се грижат за нещо. Да. Тоест ти може да решиш да нямаш деца, но ти е, обикновено се грижиш за нещо е, в, в живота си. От това може да са рибки, това може да е домашен, друг домашен любимец, това може да си доброволен, е, доброволен е, асистент някъде и прочи. Да. И тогава вече ти имаш. Е, Две, две неща са най-изтощителни в, в, в родителството. Първото е постоянното притеснение. Да. Дали всичко е наред. Да. Второто е свързано с това, че а, ти трябва да си пример за детето ти и този пример трябва да е с неговото темпо, а не с твоя. С, с, с твоя начин, по който си свикнал да си живее живота. И това означава, че примерно ако си закусва за 15 минути, сега може би ще закусваш за 30. Да. И това означава, че ти вече не управляваш времето си по, по такъв начин. Респективно енергията ти пазва, защото не доспиваш. Или ако спиш, пък то дойде да спи при теб. И някакви такива фактори, които с натрупване, не на един моят родител в момента може би не ме разбира. Да. Както аз не ги разбирах тези, които си не беше на 3 месеца, ми окей, okay, справяме се. Да. Обаче, когато а, така, хормона щастие почва да, да отпуска и почва да се натрупва умората, става различно. Тогава а, съпругата ми работи с майки, които не спят, имат проблеми с съня. Ти си тотално различен човек. Mm. Умората, която те налегне е системно, това означава ти да си уморен и, да, и дори като се наспиш, ти да ставаш уморен ден след ден. Mm. И тогава счуи се какво да тренираш, какво да правиш. И се получава, тогава е фактора, защо винаги трябва да, да имаш помощник в поле на емоционалното ти здраве, такъв помощник е психолога, с който си нещо като спаринг партньор. Може това да го изговориш, да го осмислиш. Защото ако се заровиш сам в хрълопта, това е е спирала, която е винаги надолу. Mm -hmm. И защо е много важно да имаш помощник? Защото ти като си в хралупата, само ти можеш да преживееш и да усетиш какво е там. Но само помощникът ти може да види отстрани колко е голяма тази хралупа. И дали реално проблема е толкова задълбочен, колкото си мислиш. Тога. Защото ти като си в тази хралупа и тя ти е до кръста и ти кажеш Боже, умирам вътре. Да. Еми да, може би не е точно така. Аз да се върна на моят случай, почнах да тренирам вкъщи. А, хубавото на физическите натоварвания е, че те имат много величини, в които можеш да използваш. Тоест не е необходимо да правиш някаква максимална тежест с минимален брой повторения. Да. Може да работиш с различен интензитет. Да. Може да работиш с различни упражнения, които да правиш в различни комбинации. Да. И, и, при раждането на първия мисин и при раждането на втория мисин свалих около 5 кг. После и постепенно си ги възстанових. Но това е част от процеса. Да. И мен ми е лесно да го говоря, много ми беше лесно и да го направя. Не ми е било, никога не съм си нарушавал дисциплината на трениране, защото ми е огромен е. навик. Да. А, дозирал съм колко да са в самите тренировки, но не ми е било никакъв проблем да го направя, просто защото а, съм прекарал предостатъчно години, съблюдавайки хора, които са го правили. И все нещо е трябва да науча от това. М. И за това, говоряки за моят личен, за моята лична история, моят личен пример, който може да дам, осъзнавам, че при мен беше доста по-лесно. Да. Аз бях много, много подготвен теоретично какво може да се случи. И то нищо де-факто живи и здрави на на дърво, нищо, нищо не, кой знае какво не се е случило. Това е част от живота. Да. Но не трябва да спираш. Просто не спирай. Да, просто не Т спирай. Толкова е просто. Всъщност. Просто е, но не е лесно. На, на думи. Просто е, не е лесно, защото а, за мен тренировките и, и храненето и това как изглеждам са били винаги а, производна на самите действия. Така. Аз харесвам да ходя да тренирам, говоря си с различни хора. Тоест, това за мен е. Социална дейност. Не само тези, които сложат слушалките и ще гледат само в тежестите да. и няма да обърнат внимание на никого. Да. Не, смисъл, не ми е проблем. Ще сме на упражнение, ако някой прави уреда. Не ми е толкова важно. за okay. Здравословно да. съм го дозирал. Да. И това се опитваме да го дадем и като контекст на, на, на нашите клиенти. Програмите ни не са болка стриктни. Да. Защото понякога нямаш толкова време понякога отиваш в зала, ти е пълно и имаш да правиш на два ръда, които са заети. И не трябва да се чувстваш, че правиш компромиси. Да. Не, ти не правиш компромиси. Голяма работа. Като Просто в... това, са, това са, подправки на ястието. Понякога имаш повече от едната, понякога имаш повече от другата, понякога се променя леко коса, но пак резултата е същия, който очакваш. Mm -hmm. Това е. А вие как, какъв е, колко човека е екип сте в момента? Защото нали, постоянно говориш за ние, ние. В ядрото сме 6 човека, да. които сме се разпределили в а, различни сфери на това, което правим. Защото това не е един процес, който един човек може да го разбира. Разбира се. И имаме още помощници, с които вършим по-технически, да. по-креативни дейности. Да. Контрагентни партньори и така нататък. Да. А, да, особено когато са процесор, софтуери и, и проче. А, ти каза, че. Преди пред да започнем записа, че в момента ти си като тест-юзър на твоя собствен продукт а, и че си оставил екипа, който го менажира и ти всъщност не работиш пряко с а, клиентите. Би да. ли обяснил малко, какво точно значи това? Имаше период, в който аз работех директно с хора. Да. За това, така да се каже, живея спокойно, че мога да говоря смело. За нещо, което предлагаме за нашата услуга, за качеството и за, и за резултатите, просто защото първо съм минал целият процес mm. от концепцията през отделните звена до това да съм клиент на същата тази услуга. А, и виждам какъв е. каква е промяната и виждам, че в, ако, ако погледна в ретроспекция назад, всичките онези, звена, при които се чупи нишката и се нарушават навиците, ние сме ги изчистили. Hmm. А защо съм клиент на услугата? Просто защото оценявам какво е наистина да делегирам, да знам какво трябва да правя. До степен в която знам кога. Даже днес трябваше да съм на профилактични прегледи, да си пусна кръвните изследвания, обаче дойдох при теб hey. и реших, okay, окей, ще го отложа. А, okay, okay. Но дори това го проконтролираме заедно. Okay. И аз не го мисля. Аз yeah. не го мисля, аз само изпълнявам. И това е супер, а, супер добре, защото просто знаеш, че имаш едни задачки, които трябва да, да изпълниш. Знам си програмата, тренирам по нея, а, ако са ми необходими промени, може да ги направим а, заедно с треньорами. Ако, тъй като сега ся... не, съм, не съм, тук е много интересно, може би да споделя. Аз не съм на етапа... А... На първото ниво на клиентите, е, ни които минават а, да. крива на заучаване. Да. На първо ни персонализираме дори теорията, която трябва да научиш. Mm -hmm. Не ти предоставяме основи на въглехидратите, 10 страници mm -hmm. да учиш неща, които не са ти важни. Аз съм на втория етап, където не, уч... не уча защо трябва да го правя, а просто съм го делегирал. Имам го на телефона си, следвам си плана. И дори някакви неща, които на база на резултатите, на база на това как спия и как не спя, на база на това как, какви са микровените изследвания, правим адаптации и продължавам да ги следвам. И така, всеки месец имам финните настройки, които сам с ежедневието ми, без значение колко знам, без значение какъв опит съм натрупал, когато ежедневието ти се а, забързва, може би ще ги изпускаш. Да. Това, между другото, е много интересно сравнение. Се замислихме. Живота ни, по линия на здравето и на превенцията на здравето е като тетрис. Хм. Играеш тетрис и там редиш различни фигурки. Правиш редичка, получаваш точки и те отива в историята. Интересно. В началото дори е скучно, защото чакаш и да падна додолу. Да. И редиш, редиш, трупаш умения по-лесно ти е, даже имаш концепция понякога, нали, редиш ги само вляво и като дойде дългото, може да направиш четири наведнъж, което е те да, точките. И така, трупаш опит до момента, в който темпото не се ускори. Да. И започваш да имаш пробойни. Да. Слагаш блок, че правиш дупка, не можеш да направиш този ред, слагаш друг. И тогава почваш, вече идват постоянно неща, които не знаеш къде да им намериш място, и а, в, в този етап, когато ни, живота ти се забърза, а, този личен уелнес е някъде от тези кривите блокчета, които вечно няма идеално място за тях. Да. До момента, в който нали, не чупиш там, не удариш тавана и приключи играта. Да. И рестартираш. Разликата при здравето е, че няма рестарт. Да. И поради тази причина, а, като мислим за, за здравето ни, етапа, в който делегираш на личния асистент е. Да знаеш какви блокчета идват и да имаш възможност с него да ги планирате по-добре да ето това е това да е голямата разлика да, да. това е голямата разлика. А като човек който е от другата страна нали, бизнес погледнато или структура организация погледнато ти за, за да създаде то продукт ти не мога да си във всичките места. И със си, сигурност началото си прави много повече работи, отколкото сега. Поправи mm -hmm. ме, нали ако греша. И започваш да делегираш. Кое е нещото, което делегира на твоя екип, което промени за теб нещата, така че ти да имаш повече време да мислиш повече за концепция, голяма картина? И преди това ти пречеше да, да си толкова пълноценен. А, те са няколко, те са няколко а, зони. Се каже, които са основополагащи. Първата е зоната на храненето, да. втората е зоната на, на движението, третата е зоната на, на суплементацията и най-вече на това от какви неща няма нужда човек, тъй като по по-скоро какво нямаш нужда, не да от какво имаш. А, четвърта е зона на а, подкрепа на тези клиенти. Да. А, не го наричаме поддръжка на клиенти, но подкрепа на тези, подкрепа на, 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 на тези клиенти. Uh, също така създаваме съдържание, което в момента променяме и като структура сайта ни, което отговаря на сегашната ни стратегия и разбира се връзката с продукта. Тъй като виждах, че uh, много е важно да имаме конкретен фокус върху тези звена, mm. понеже да си в крак с. Случващото се с новата информация, която получаваш с новите сведения. За щастие, динамиката на научно-базираната информация не е толкова голяма. Няма кой знае колко нови факти, които си кажат: Е, това сега тук промени цялата история. Да. По-скоро се потвърждават тези от практиката, които тя науката много по-бавно върви, за да доказва това, което виждаме, че че работи. Да. И реално моят фокус за момента е концентриран върху самия продукт, да. което е най-близко и до моето основно образование. Аз съм софтуерен инженер. Да. И е голямо предизвикателство да намерим начин по който чрез технологията, която развиваме, да направим услугата ни по-достъпна, по-широко достъпна. За да можем да кажем на, на по-голяма група хора, че губиш само ако не опиташ ние имаме 30-дневен гаранционен период, в който ти възстановяваме сумата, ако не е зеп, mm. Така че ти наистина губиш само ако не опиташ. И вече има различни, има различни степени на, а, наричам, на технологичност, а, при която можем да персонализираме услугата за хората. Примерно ти, ако нямаш тракинг устройство, то не е задължително. То ни улеснява в една посока, но само толкова. Тоест, не е абсолютно задължително. Тъй Отделно, категорично не търсим, не търсим да решаваме проблеми там, където ги няма. Има хора, които ни търсят, които. Те са така наречената трета група. Ще ти разкажа сега и за групите хора, които профилираме. И при тях има много малко неща, които може да да промениш. За какво означават тези четири групи? Всяка една организация. Uh, или всяка една случайно подобрана група има uh, така голяма група хора, влизаме примерно в мола. да има хиляда души. И от тези хиляда души обикновено има една група, които нищо няма да направят за драдост. Това са тези, които, като ги питаш, искаш ли, те ще кажат не. Uh -huh. Има втора група хора, които са спорадични. Това е годишните цели, преди морето. Да. е такива епизодични проблясци на воля, мотивация mm. и, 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 желание. Трета група хора са тези, които вече при тях е автоматично. Да. Понякога ще са малко назад да. и малко ще са подпуснени, и друг път ще са много в крак. Но те никога не разсъждават, трябва да започна отново. Те никога не разсъждават, че а, търсят някакъв шорткът, по който да, да постигнат резултатите по-бързо. Си върват по пъти и надграждат малко по малко. И четвърта група хора са непрофесионалисти, които обаче живеят като професионалисти. Да, има такива. Които качват върхове, ходят по състезания, mm. тренират като последно. Те са интересно, група. Интересна често контузена. Да. Често прегрява. Но, но има и такива, които много добре знаят какво правят. Наистина, да. имаме редици такива случаи, които познаваме, на които се възхищавам откровенно. Да. А, има и такива хора, които примерно с 3-4 деца и успяват да поддържат невероятно високо спортно ниво. Аз на такива хора се възхищавам. За жалост, те не са много интересни да ги интервюират. да не са големи бизнесмени или нещо да. такова. И, а, де факто, голямата игра, голямата мисия е ние да успеем от първата група, евентуално да отидат във втората. И от втората, евентуално да отидат в третата. Това е. Това е нещото, което ще даде най-голямата промяна в положителен аспект на здравето на хората трета група. и на системата на здравеопазването. От първа, втора, от втора, трета. Това е. Това е. Това звучи яко. Тоест, бъдете в трета група. Трета група. Аз, а, може би, не си зададох добре въпроса. Исках да, иска да питам за теб лично, тоест, като един човек, който прави бизнес, какви неща делегираш на своя екип като задачи? Задачи? Да, тук, но въпреки това, че въпреки това отговора, макар да не се задал добре въпроса, нещата, които обясни, също са важни. Мога да си споделя едно изречение. Да. А, има един тип организация, наричат ги Организации на бъдещето. Дали е така, не знам. Да. Холакраси се наричат. Така. Холакраси. различни се произнася. Но това са а, кругове от конкретни задачи. Не конкретни роли, конкретни така. задачи, с а, много висока степен на автономия. Така. Тоест, а, човека при нас, който отговаря, например, по линия на двигателните а, навици на клиентите ни, така. защо ги наричаме двигателни навици? Защото не винаги те тренират със съпротивление. Да. Тоест, а, не винаги ход зала. Точно. Може би тренират с къщи, може би правят някаква комбинация с друг спорт. Да. Но, но има дозирано движение В рамките на седмицата, което е някъде в диапазона 3 до 5 часа, сумарно. Яко. Той има абсолютна автономия да избере какво да прави. Да. Аз не го питам. Да. Често и не знам. Да. Защото, и да го питам, и да го знам, той е на такова ниво. Аз също съм минал някаква степен на обучение, за да разбирам какво прави. Но той е на ниво, което има много повече опит, mm -hmm. много повече контекст с конкретния човек. Което прави а, безмислено а, това следене от някакъв ръководител. Също друго нещо, което е важно, е, че ние сме с тези хора а, регулярно. Тоест, ние имаме регулярна комуникация. Да. И ние можем да адресираме нещо, което не пасва добре, бързо. Да, това е въпрос. И ние целим да се постигнат резултати. Така че това не е нещо, което ще напишем и вече не ни интересува правиш ли, не правиш ли. Да. И това дава различен, ам, ам, различен начин, по който ние бихме могли генерално да работим като организация. Да. И защо го правим така? Защото ам, ако успеем да направим технологията добре и тя да може да работи в различен мащаб, това означава ние да привлечем колеги, които да работят на платформата ни, но те може да са абсолютно самостоятелни юридически субекти. Mm -hmm. Тоест, ти може да си а, колега, а, health coach в Германия, uh -huh. да използваш нашата платформа, но да развиваш своите клиенти там, защото имаш много по-добър контекст от нас тук. Okay. Така че автономията е ключова в, тази, в този процес То, на работа. В този случай вие предлагате просто софтуера като посредничество между хелт коуча и неговите клиенти, но добавяте и вашата експертиза по някакъв начин. Така ли или? Имаме методология, да. която... Той получава методология. Той получава методология. Да. И а, тази методология е... Голямата разлика каква е? В момента има много продукти на пазара. М те ти предоставят фичери, така, така. Да си качи снимка, да го включиш с някакъв профил, да му напишеш програма. Mm. Но това очаква, че всички тези професионалисти mm. а, трябва да знаят как да маркетират. Yeah. Трябва да знаят как да развиват бизнеса, трябва да yeah. знаят как да имат взаимоотношения с клиента. Yeah. Който. Къде е големия проблем и защо масово фитнес софтуерите не може да победят Excel? Да. Защото един треньор, или э, нутриционист, или wellness коуч, един професионалист да го наречем, той работи с 20 на 30, рядко 50 клиента. Да. И този бизнес е там. и това е едноличен е, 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 е търговец. Да. Само щатите са необходими между 50 000 и 100 000 хелт коучове. Сега. Да. Сега. А това ще мултиплицира в бъдеще. Да. И имаме крещяща нужда да се улесни начина по който тези хора може да работят. Така че всъщност, ние не разчитаме, не, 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 го, гледаме, не го гледаме как да си го направим само за нас. Разбрах, разбрах, как да, как да поканим повече колеги. Защото тази методология работи, понеже тя се базира на три неща. Наука. Наука, която е. Uh, възможно най-актуалната, опит натрупан от случаите до момента и личния опит с конкретния клиент, който ние може да го пресечем с първите две. Да. И, и абсолютно агностично. Ти може да си веган, ти може да си кето, може да си всякакъв, да, може да предпочиташ тренировки, на които да комбинираш с кално катерене, с плуване, с бягане. Няма значение какво правиш в деня ти. Холистичния уелнес е много адаптивен в това отношение. Mm -hmm. и но тук голямата. Тоест, дали, дали това ще успее като, а, като концепция, зависи от следното нещо. Колко човека са готови да разчитат на подобен тип асистент mm -hmm. в живота си, колко са готови да го превключат като, като потребност и за колко. А, това следва да бъде превентивна мярка, както за страховките, както аптечката в колата. Mm. И неща, които правиш без много да разсъждаваш, без да изискат огромни усилия, отколкото, когато нещо започва да се случва на зле. Да. И това не говорим само у нас, това е в е, много по-голям мащаб. Но, както и в психологията, преди да ходиш на психолог, се считаше, че ти трябва си много, много, много зле. Да, сега. Не. в момента вече не е така. Така че. Революцията, със сигурност, вярвам, че ще стане, да. но ще стане чрез еволюция на нашите потребности и не съм сигурен кога. Да. И това е дълга игра. Дълга е, а, сега разбрах малко повече и вашата идея, доста е масштабна, надявам се и еволюцията да дойде и вашия продукт да се наложи и да, така нататък да си постигнете всичките цели. Кажи ми, последно нещо ми струва интересно. Преди малко ми каза, че сте има период, в който сайта ви е правил по 400 000, 400 000 посещения на ден? На ден На месец. На месец, защото okay. на ден yeah. нямаме. Nee. Да. Това ще <същи> е забъргнимо. 400, да, 400. 000, въпреки това, 400 000 на месец е супер много трафик. Отново, нали? А, това са над 10 000 дневно. След като направихте последния апдейт и всичко се промени вече в а, вашия сайт, а, падна ли ви трафика много, не осъ... следите ли ги не, осъ... не, не особено. В момента гравитираме около 250-300 хиляди. Okay. Да. Окей. Да. Но а, това, което а, се получи е, че и тук е, как да го наръка, интересен момент е, ние... Трябваше да изберем дали да продължаваме да натискаме да развиваме. А, частта с обществото и да бъдем да, платформата да. за общество така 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 или а, трябва да вървим в посока на персонализацията и двете неща не са да първо първо не беше много трудно да го решим поради проста причина че а, бидейки епицентър на всички фитнес неща у нас. Да. След това се разви фейсбук в да. огромна степен. Стана много лесно всеки да има трибуна. Точно. Стана много лесно всеки да, да си направи група. Да. И да си направят по-малки общества. Да. Което в крайна сметка това е абсолютно закономерно. Ти не виждаш жирафа да ходи с слона. Той .е. ходи с собствените жирафи. Точно. И това е нормално нещо, което и при хората да се случи. Другото, което се промени също така е, че е, цялата тази социална комуникация, да наречем, или това викане на площада, е, може би се изроди в степен, в която е, все повече хора предприеха лична комуникация и не питат по имейл, да, лично съобщение. Избягват дневника и форума. Да. Искат директно от извора да пият. Да, да поради проста причина, да. че не искат а, да преживяват доста често ситуацията на този бой с Брадви, да. кой нали, кой какъв е. А, може би и не е балканска черта, виждал съм го хиляди пъти, а, не мисля, че това би могло да, да. се реши без някаква много-много тежка модерация да. и тя толкова тежка модерация, че си останете хората, които си се възприемат един и да. други и толкова. Това е, много, това е друг, друга тотално тегава тема, да. И де факто нашето общество продължаваме да го развиваме, но чрез въпросната персонализация. Да. И тук е много важно да споделя, че като човек, който е изкарва ни 15 плюс години в това да наблюдава как се развива общество, ние много, когато стане дума за маркетинг, много тежко бъркаме обществото с аудиторията. Така Да. Аудиторията е, да кажем, 10 000 души, които гледат теб. Да. Общество е 10 000 души, които си говорят помежду си. Да. Но аудитория е, е по-егоистичен термин. Да. И е важно да си кажеш, да, ние сме общество. И аз ви пращам имейл бюлетин. Или аз ви пускам моят нов тикток. Да, ма да. това е твоята аудитория. Да. Тези хора нямат никакви инструменти да се свързват помежду си. Да. Има сега брандове доста, които продават дрехи, да кажем, или друг вид продукти. И, нали, включи се в нашето общество. И да кажем, аз нося дадена марка дрехи, обаче аз нямам никакъв инструментарно да се свържа с другите хора. Това да. не е общество, това е аудитория. Точно. И ам, в, в известен степен тук го има онова. Гриземе едно чувство, че ми се щеше да направим повече като общество, като обединение, но резултатите от това ще да са много по-малки, отколкото го успеем да персонализираме. Mm -hmm. И след това човек, който е преминал през такава методология, той самия може да я приложи на следващ друг човек. Тоест, mm -hmm. това не е необходимо да е крайно тежък комерциален процес, всички да плащат на нас. Mm -hmm. Напротив. Но, Изчислявали сме го, още ни трябват да данни, но сме на път да го докажем, че това, което ти инвестираш за личен wellness асистент, не е екстра разход за теб. Ти вече тези пари ги даваш някъде да. и ги губиш някъде. Да. Може би в излишни храни, излишно скъпи храни или в излишни продукти и процедури или в неефективни тренировки или във време, в което си бил болен и си бил неефективен. Тоест ти вече някъде даваш тази сума. И не, това не го прави Екстра разход, екстра премиум ниво на, на достъпност. Да. Напротив. Но, а, както казах, еволюционен е процес, в който ще се разбере. Да. От повече хора. Това е много хубаво, което казваш. И не като хората, които имат нали, брандове и продават неща, да се замислят за аудитория общество, какво значи за тях. Може би в маркетинга често ги бъркат двете понятия. Може за някой да са едно и също. Тази разлика, която ти описа, е много добра. Uh, но хубав разговор стана, мисля. Надявам се. Да, Надявам темата, се е, темата е доста безкрайна. Напълно. Да, а, твой интерес и познания, и нали, толкова задълбочени, можем да говорим си го родни, без да спрем, да се повтаряме или не. Надявам се да е било полезно за нашите хора, които са ни слушали и гледали. А, искаш ли за финал нещо да кажеш... Ако решат да направят стъпка по линия на това, да вземат здравето си в своя ръце, нека да потърсят помощ. Да mm. не, визирам нашия екип задължително. Нека да потърсят помощ, защото без среда е много, много по-трудно. Mm. Много по-трудно. Много по-трудно се наблюдаваш, много по-трудно имаш реална представа да вървиш ли в правната посока. И това не е нещо, което се е случило никога в историята на човечеството под формата на, на, на вакуум. Не можеш да го направиш сам. Да. Това е добър съвет. И да, аз мога да кажа, че понеже аз дали съм си тренирал винаги, някакъв прогрес съм имал, регрес съм имал също, но в момента, в който почнах да имам треньор, който да ми помага да мисли какви да са ми тренировките, не аз да си ги измислям, Нещата се промениха коренно за мен и с по-малко тренировки имам повече прогрес. Примерно, ние работим за конкретни умения, да кажем. Uh, и, и мисля, че те е доста добър съвет. Въртят ми се още неща в главата, но може да оставям и за следващ разговор. Много ти благодаря, че присъства тук. Uh, благодаря и за поканата. И че сподели времето си и си отмени кръвните изследвания. Няма проблем, това не е драманик. Да, мисля, че и майнцета и фактът, че идваш от... се започне от един софтуерен свят, който си развил и, и такова мислене, начинът по който гледаш на индустрията и, и, твоята методика да разрешиш проблема и да помогнеш на хората е доста интересна и практична. И звучи доста и мащабна. така че... Който иска да идва да помага, има нужда да са мишленици да споделят тази идея, това в момента който ни основен фокус е, че искаме, колкото се може повече хора да разберат, че това нещо като начин на мислене съществува. Да. И това е най-полезно за нас. Тъй като колкото повече а, хора подкрепят холистичния уелнес и този рационален подход, толкова по-достъпно ще стане за техните близки и техните приятели. Да. Ами, ако някой иска да се свържа с теб а, отдолу, в, а, където и да слушат или да гледат хората, ще има линкове, ще има вашият а, профил сайт и всичко и така нататък. Така че укуражавам всеки. Благодаря ти още веднъж и до скоро. До скоро! А пък вие, дето не слушахте, можете да се абонирате за канала, да споделите това видео, да коментирате отдолу, да отидете в Patreon и всички тези неща. Хора, благодаря ви че бяхте с нас в този час от 40 почти 50 минути разговор. Благодаря.